Не признава дипломи на висше учебно заведение. За едно висше учебно заведение, всъщност Стопанската академия в Свищов, става въпрос с снимката, която унагледява учебния процес в... Това е ректорът Величко Адамов в дясно, с щракащи пръсти, очевидно така изглежда, в компанията на бизнесмена Красимир Георгиев, който пък е известен като Красьо Чернички, който се оказа завършил този университет с много сериозен успех. Неговата приятелка, фолк-певицата Забравих името, но виж какъв банкет има тук. Също е завършила там, или поне е учила там с отличен успех. Спомням си, бяхме правили материали, че нейни съученици, са студенти, никога не са я виждали. Но се оказа пък отличничка. След това се отписа, след този публичен скандал. Така де, а това е певицата Валя. Тук купона тече. Дето се развил през 2009 година. Адамов е лично научен ръководител на Красьо Чернички, който след блестяща защита на научен труд става доктор на Стопанската академия. Бях забравила, че е доктор. Който е човек с скритото лице? Ами сигурно е друг преподавател. Той се е качил на парното, но са решили да му спестят. Дисертацията явно му е била написана на лицето, затова са го закрили. Сега, не ви показах това заглавие, за да направим дисекция на тази снимка. Друга беше идеята. Друга беше идеята, но все пак. Защо министърът не признава дипломите на това висше учебно заведение? И то министърът на образованието, Сергей Игнатов. Поискал е Стопанската академия да издаде нови дипломи на студентите си. Става дума само за онези документи, които носят подписа на ректора Величко Адамов в качеството му на професор. Оказва се, че той не е и професор. И е подписвал... Кой не е професор? Величко Адамов. А е подписвал документи и дипломи, където пише проф. Най-вероятно, Величко Адамов. Причината. Образователното ведомство е изброило 1600 незаконни дипломи. Кашата е забъркана от самия ректор, който решил, че може да се подписва с невярна титла. Професурата, историята на тази професура. Както вестник Труд съобщи, Адамов стана през септември миналата година почетен професор на университета в румънския град Търговище. Това обаче според българското законодателство не го прави професор. Адамов не е защитавал професора, не е признаван и за такъв. В някои държави професор се нарича всеки един преподавател. И съм засичала хора в България, които се връщат, например... От румънския град Търговище? Не, да кажем с пресокеански полет. И се обявяват за професори, а там и наричат професор преподавателите. Това е друга тема. Да, не просто е покъртително. Така, самия Игнатов още миналата година предупредил Величко Адамов с официално писмо да не се представя за професор. Ако обича. Ако обича. Ректора на вуза е известен като научен ръководител на Красьо Чернички, известен също пише вестник Труд и с връзките си с Маргините. Изобщо университет, Красьо Черния, Маргини. Интернет е пълен с снимки от негови купони с чалга певици и студентки. Ето, професор Срещу Адамов има прокурорски проверки за източване на пари, както обвинение за плагиатство. И в това е обвинен. Преписал си е... Хванали се го да преписва? Да. През 1999 година Величко Адамов кандидатства за научна степен доктор на икономическите науки. Обаче е призната за плагиат, защото тогавашната Висша атестационна комисия отхвърля труда му с мотива преписване, в скоби, ползване на произведения, създадени от други, без цитиране, съгласно обичайната академична практика и поради спорни приноси. Значи вместо проф. Адам трябва да се подписва преп или... Той искал да е проф. Д-Р, професор-доктор, но преписване. И доктор и професор се оспорват от най-високи етажи, включително от министъра. Стига, че ще се среже вените днеска в...